Много хора се сблъскват с трудности в живота си. Дори идва момент, в който не ти се живее. Нямаш надежда, нямаш вяра. И тогава идва въпроса: защо живея? Защо съществувам? Каква е мисията ми? Искам да умра. Това не е фраза, която идва от Бог. Никога не забравяйте, че Исус дойде, за да може да имаме живот и то в изобилие. И все пак, за всеки, който някога се е борил с тези мисли и е бил изправен пред труден сезон, не забравяйте, че никога не сте били сами. И ето няколко библейски стихове, които ще бъдат насърчение за вас. Тимотей 2, 1 глава, 7 стих. Защото Бог ни даде дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. Еремия 29 глава, 11 стих. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ, мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Яков 1 глава 12 стих. Блажен онзи човек, който устоява на изкушение, защото като бъде одобрен, ще приеме за корона живота, който Господ е обещал на онези, които го обичат.